Слава да бъде Господа. Днес ще прочета няколко стиха от Йоанна 4 глава. Темата ми днес е да насочим погледа си от материалното към духовното. И от това, което виждаме, към това, което не виждаме, и това, което вярваме, ако мога така. Тук Исус Христос, проповядвайки на хората за покаяние, изцеляваше, получаваше и така при него всеки хора с нуждите си. Той каза едно слово, което наистина има сила и днес. И каза така: не казвайте, че още 4 месеца и жетвата ще дойде. И ето казваме, протегните очите си и вижте, че нивите са вече били за жетва. Който жене получава заплата и събира плод за вечен живот. Заседат заедно и който се, и който жене. Защото това отношение истина е думата, че един се, а друг жене. Аз се пратих да жените това, за което не се трудили, други се трудиха, а вие влязохте на средството на техния труд. Така че Словото Божие говори за жетва и за сеяне и за работа. И наистина Словото Божие, за Словото Божие се казва, жетвата е загубила, работи си малко. Когато Словото говори за жетвата, говори за хората в този свят, които все още не вярват в Бога, и църквата и християните като задължение пред Бога имат държност да вършат Божието дело. Именно да споделят Евангелието, да говорят на хората за Бога, да замолят и наистина и ние да съберем жертва, ако мога така. Смочи за Божията слабост. Сега Лука 12:15 сам Господ Христос каза така: внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото живота на човека не е стои в избит на имота му. И сега думам, колко ти притежения да имаш, колко да трубаш богатство на неща. Това е този свят, хората. Това е амбицията този свят. В Притчи 21:20 казва така: както ада няма сита, така човечето го няма сита. И сега човек иска повече. Това е едно предупреждение към християните, разбира се. И Бог ни дава достатъчно това, което е необходимо. И трябва да сложим да бъдем доволни на това, което ни дава Бог. Ако Бог да благослови повече, не си пак да бъдем благодарни. Въпросът е, че не трябва да ламтим за много неща, които няма да ни трябват. Защото за небето има други ценности. В Йоанна 12 глава, 25 стих, това се думи нашия Господ Христос, казва така: който обича живота си, ще го изгуби. И който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Тук говори за обичаш живота и да мразиш живота. Тук става дума за наистина ясно разбиране, че истинския живот няма това, което живеем. На тази земя сме, като виждате, Петра каза, като хора, които преждаци чужденци, хора, които преминават, се минават. Истина цял човек да достигне вечността. Самия апостол Павел каза така в Филипяни 3:11: дано всякак достигна до възкресението на мъртвите. Всякак. Значи това е истинската цел. Всички други работи са, как ти кажа, остават на фон, като фон на всичко друго. И помните, когато Исус говори за последно време, Лука 17 глава, той каза събитията, които чакат да се случат, но е каза нещо, което е важно. Помнете Лотовата жена. Тая жена беше излязла от Содом и Гомор, сърцето й беше още там. И когато се обърна, тя остана там. Що е към тези неща? Много е важно сърцето на къде купнее. Към вечността или към този свят. И не пазва Исус предупреждава много с Словото Божие. Погледът ни духовния да бъде отправен към небето, а не към... Тук ще ви кажа, защо хората в този свят живеят с виждане. Както беше скоро Тома. Ако не видя, няма да вярвам. И хората наистина ги разбирам. Така, това е живота. Яш пи, весели се, защото ти остава. Обаче, ние, които вярваме в Господа, знаем, че има нещо, което е много положено, което е посилно. Тук се предупреждавам. Де се събира съкровищата на земята, където молец, и всеки излязат и където си подкладат кладат. Но съберите съкровищата на небето, където не молец, не ръжда ги изяжда, и където кръци не подкладат, нито кладат. Защото където съкровищата, там ще бъде сърцето ти. Сега, ако наистина може да съберем съкровищата на небето и знаем, че там ще прекараме вечността, не мога да запитаме какво е това, което е ценно за небето. Да знаем. Работим повече, отколкото тя, примерно, получаваме по-хубави доходи, живеем по-добре. Това е за тази земя. Обаче ние, съгласете се, след 50 години, много от нас сега на тази земя. Ще бъдем на друго място. И тогава ще видите колко нещата, които са треможили, които са тормозили, няма да вълнуват, и ще видим колко са били безмислени, защото са мислили за много неща. Словото Божие каза:
Не се притеснявайте какво ще ете, какво ще пиете, какво ще учите. Търсете първо Негово царство и Неговата правда и всичко останало, казва, ще се прибави. Сега нека се отново към тази история, за която говорих. Именно говори за жертвата и за работата. Сега, тук говорим вече да погледнем на човешкия живот и на християнски живот от друг фокус. Вече фокусът не си ти. Ти ще си спасен. Ти ще си народен. Ти вече Божие дете. Фокусът са хората около тебе. Сега, когато не искаме наистина да бъдем плодоносни християни, да служим на Господа, то нека се огледаме около нас. Какво става с хората около нас? Те на къде са? Ние сме добре, гледаме на Господа, става на Бога, говорим с Бога напред, обаче хората около нас къде са. И тук говорим, вижте, Словото Божие ни открива каква е Божията воля за самия човек. Деяния 17 апостол Павел, бидейки пред Ареопага, каза така: Бог прочее, без да държи бележка за времето на невежеството, заповядва на всичко на всяка се покаят. Значи, винаги първото най-важното нещо е именно хората в този свят, които живеят и още в греха, не познават Бога, да се покаят. Това е първата стъпка. И втората стъпка е вече да поемат нов курс на живот. Именно Йоан казаше: пренасяйте дела до след на покаянието. И после Яков каза: вяра е признана мъртва вяра. Ако наистина имаш само вяраш в Бога, а ти живееш стария живот, Словото Божие каза: без свет и вяра те пеят. Тази вяра не спасява. Вяра, която не води към промяна, е фалшива вяра, ако мога да е така. Вярата трябва да има след това Йозиф в живота на човека, откликване. И тук Петър каза така: защото доволно е миналото време, когато сте живели така, както желаете да живеете личните си, като се прекарва в нечистоти, в страсти, в напийства, в пиромания и напиване и образни и удослужение. Да, Бог точно за това, което си били. Но каза: до също е това време. Сега, кой трябва да събере тази жетва? Кои са работниците и къде трябва да бъде събрана жетвата, ако мога така? Сега наистина тук говори за духовни неща. Жетвата, това са казани невярващи хора в този свят. Кои са работници? Работници са хората, които предават себе си на Бога и казват: Господи, наистина искам да бъда служа. Понякога има хора, които се задоволяват само това, че са спасени и ни казват: аз съм до тук. Нямам сила, нямам желание, искам така да си продължа. Но има хора, които са пък ревност за Бога. И Бог употребява всеки един, който има желание. Библията така, че жът извън работници си малко. Така че помните Моисей, казва: аз заекам. Георгия казва: съм най-малкия. И ако бъде Словото Божие, всички си библейски герои, всеки вижда своите недостатъци. И бил така, да си назадък. Обаче, когато приеха Господа и Бог ги поведе, знаят, че имаха победи. Така също работа бяха и апостолите. Повечето те бяха неграмотни, неуки рибари, но с Господа виждаме върха чудеса. Така че жертвата са хората около нас. Ако си имаме да бъдем плодоносни, да държим Божията воля, това, което Бог има за нас, нека наистина да кажем: Господи, научи ме да бъда твой съработник. Искам наистина това, което се ползва от мен като талант, като дарба, се развива. Защото ще казва, защо понякога не искаме дарби, искаме таланти, едва не така малко да ставаме така, като съвсем по-духовни, ако мога така. Разбирате ме, всяко нещо, което Бог дава на християните, не го дава самия християн. Дава го да може да служи до него. И сега, да случим вниманието си от материалното към духовното, това е много важно. Още в Йоанна 6 глава, 27 стих Словото Божие казва така. Значи не това, което виждаме, а това, което вярваме. Това е по-важното. Работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трябва за вечен живот, която човешкият син ще ви даде, защото Отец Бог, него е потвърдил с печата си. Представено, че когато ние се покорим на Господа, кажем: Господи, наистина, благодаря това, че ни приемаш. Вярвам, че Господи, в Твоето име има вечен живот. Искам наистина да държим Твоята воля. Самия Христос, Той показва наистина, покорявайки се на Отца, и да и към тази земя, показва как трябва да служи на нашия Отец и на Бог. Той каза така: защото слязох от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Това беше наистина, Христос да извърши Божията воля. Той каза: не е моята воля, а неговата воля. И наистина това е много важно. Важно е наистина, когато идем при Бога, да кажем: Господи, научи ме да разбирам Твоята воля. В Стария Завет се казва така: моите помисли не се казва, че помисли. Моите пътища не се казва, че пътища. Колкото земята, далеч от земята от небето, толкова моите пътища помисли по-високи от нас. Така че винаги има разлика между това, което мислим ние за добро и това, което Бог мисли. Зато и по-скоро да се молим Бог да я дава мъдрост. В Яков 1:5 Словото Божие казва: ако някой от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще благодаря. Виждаме, че всичко е толкова елементарно. Когато се молим на Господа, той Бог ни принужда да даде мъдрост какво да правиш в този живот, как да наистина да бъдеш полезен.
И сега тук виждам, че Исус използва едно материално явление, жътвата, за да ни даде духовен урок. Нимите тук означава света, хората. Един си е, друг жени. Сега това не е много уникално. Ще кажа защо. Понякога всеки иска да си, когато отиде да гони някого за Бога, иска да види плода веднага. Една Словото Божие казва, погледнете земеделецът. Сей, полива, след това ранния и късния дъжд и после вече дава плод. Че така в Словото Божие ни предупреждава, че вижте. И самите апостоли отиваха, проповядваха, получаваха, след тях идваха други, и след това други ученици. Така че не е важно дали ще видиш плода, важно е да извършиш това, за което Бог те е пратил. И така че един се, а друг жени, но и двамата получават една награда. Важното е да се работи, вижте. Знаете, преди няма забравям, преди повече 20 години, когато почнем църквата в квартал Спархум, за първи път на конференция в Стара Загора. И тогава за първи път имах така видение от Бога, кома, където бях в стаята в хотела. И тогава Бог ме даде така, аз Господи, колко хубаво е да имаме така хубава сграда като тези хора. Хубава църква. Първи етаж беше 50, първи етаж беше 50, там втори етаж беше църква Сион. Те са пак еднакви са хубаво големи сгради. И така ми дойде така, и той ми каза, Господи, пари научи хората да сияйте да женат. И каза така, сигурни християни поставяме в една благоприятна почва. Докато те посеи, няма и да пожени. И буквално това ми даде така като духовен урок. Сега, когато не говорим на никого, когато не спорим на никого, когато не са напълни, ако мога така да върши Божията воля, какво очакваме? Кой ще повярва чрез нас? Никой няма повярва. Само ще гледате, ще вярвате, мислите, така не мислите. Самия Христос вижте какво правеше. Проповядваше, получаваше, изцеляваше, върши много неща. После прати двама по двама апостолите, после учениците. И после църквата наистина беше отворена. Макар да имаха много изпитания, те не спираха да благовестят. И това е важното наистина, да благовестяме, да не спираме. Може малко да ме даде, може да е много уверение. Самия Моисей, когато Бог казва, Моисей казва, Господи, аз не мога, аз да викам. Гидеон казва, аз съм най-малкия. Всеки вижда някаква причина да не бъде там това, който е. Но искам да кажа, че когато Бог е с нас, няма че да си последен, да си малък, да си най-малки в този свят. Има единствена причина, да кажеш, Господи, ела в моя живот. И ще кажа, че е важно. Едно от симптомите, един от на последното време е точно това, че благата вест се проповядва по цялата земя. И сега понякога мисля, че това ще бъдат само мисионерите. Не, това ще бъдат всички хора, които вярват в Господа, които искат да бъдат употребени от Бога. Словото Божие казва така. И това благовестие старството ще бъде проповядано по цялата вселена. За свидетелство на всички човеци и тогава ще дойде свършекът. Значи това свидетелство. Всяко наше, из целия свят. Твоя свят, моя свят, това са хората около нас. Нашите семейства, нашите роднини, нашите комши, нашите колеги. И ако всеки направи на разсметка, ще види около себе си има 15-23 човека, с които всеки общува. И това са хората, които това е нашия свят. И ако всеки започне така, ако мога да кажа така, се активира по някакъв начин, да служи на Господ, ще видите какво ще стане. 100% горе ще има по-добри резултати. И сега защо е необходимо, Словото Божие казва, че самия Христос, бидейки на тази земя, той показа пример. Сега Христос няма да отново да проповядва, но той остави църквата на тази земя, да върши това, което не беше необходимо. В Матея 9 глава, от 37 казва, това е един много хубав библейски урок пак. Тогава Исус обикаляше всички градове и села, да получаваше по синагогите им и проповядваше благовестието на царството. И изцеляваше всяка немощ, всяка болест между другите. Сега тук добре. И като видя мъжествата, смили за тях, защото бяха отрудени и пръснати като овце, които нямат овчар. Тогава рече на учениците, жътвата е забълна, а работниците малко. Затова молете се на Господа, Господаря на жътвата, да изпрати работниците на жътвата си. Сега, какво значи това? Словото Бога да има наистина време за молитва, време, в което да прекараме с Бога. Някой ще наистина, важно е да бъдем така отговорни пред Господа, да кажем, Господи, наистина, помогни ме да продължа до край, да извървя до край. Ама ще ви кажа, че вървейки през тази земя, Бог ти дава силата не само да ти да вървиш, но наистина да извършиш това, което Бог има за тебе. Сега, ако гледам Словото Божие, аз така много път съм се насърчал от Петър и Йоан, първите, които бяха тогава на 50-те, които после другите апостоли. Тези хора не се притесняваха. Помните Филип, говореше, изкараха го на края на него с камъни. Яко го обезглавиха. Много от тях умряха мъченически, но това не спя благата вест. Искам да кажа, че сега в момента, дали скоро гледах по новите в интернет, че има църкви там в Азия, където се палят, християни се изгарят. Това става нещо, което е страшно. Страшно е. Сега някой ще каже, нищо в България живеем спокойно. Да, тук в България в момента е спокойно. Но има места, където християните
изкарат много трудни моменти. Но тези хора, бидейки там, не спират да работят за Бога. И аз много съм така мисля, когато се оставяме така някакси да вървим по течението. Това значи ленност. Леността не е добро. Но Словото Божие казваше, Господи, остави пример да последен пример си, казва Словото Божие. И скоро беше, проповядваше, получаваше и изцеляваше. Целта беше спасението на човешка душа. И това е, което е важно и днес. Матея 9 глава. 10-12 казва така. И когато бе седнал на трапез на къщата, и ето мнозина бирници и грешници, дойдоха седнаха с и свършениците му. А фарисеите, като видяха, че това рекла, защо ваше учител и бирници и грешници? А той чу това рече, здравите нямат нужда тека, а болните. Сега думат, целта е, вижте, това могло се да осини до повече хора. Разбира се, някой ще каже, наистина, Бог не може да свърши работа и без нас. Бог може всичко, както да кажа, понякога знам, че Бог може да направи всичко и без нас, но Бог така е промисля сега. Църквата да бъде неговото тяло на тази земя. Именно чрез нас хората да видят Бога в реалност. Когато Исус дойде и изяви Бога, така не църквата на тази земя оставена да изяви Бог чрез Христос. Вторият пише, 16 така, че Божиите очи четат само там, по лицето на цялата земя и търсят сърца съвършени настроени към Него. И това е много важно наистина, че Бог продължава и днес да търси. Така днес разговаря с един брат и сега става така относно това времето, в което живеем. И така после разсъждаваме. Времето, по времето на Ной, мисля, че греха беше повече, колкото и днес. Аз не мисля. Силно има грях, Словото Божие казва, че греха беше завладял сърцата им. По времето с Ной говоря, същата работа. Днес гледат така, че греха се преумножава. Това значи нещо много по-лошо. Но въпреки това Бог търпи. Защо ли? Да може хората да чуят да се спасяват. И вижте, което е важно, защо? Защото Бог чрез Христос показва състрадание. Словото Божие казва. Какво беше чрез Христос? Милост, състрадание и любов. Защо? Защото Бог иска всички хора на тази земя, преминах през тази земя, да чуят за Него, да направят своят избор за себе си. Това е нещо, което Бог е оставил за нас. И това е центъра на човешкия живот. Всичко друго е суета. Много богати хора, които живеят в успешната земя, ще бъдат пада. И много бедни хора, които са неуспешни да забравят знак на ще бъдат прави. Защо? Защото са повярвали в Христос. И тук Словото Божие казва така. Който иска да спаси всички човеци и да остигнат до познаване на истината му, защото има само един Бог и един хората между Бога и човеците, човекът Христос Исус. Слава да бъде на Господи. И тук Словото Божие казва така. Отрудени, изнемощени и пръснати. Това е говори, че в този свят, сега понемем наистина Словото Божие, и говори, че хората, които живеят без Господа, много са като пръснати в този свят. Всеки по своите пътища, всеки със своите идеи, обаче Словото Божие ни говори наистина как Бог вижда на хората в това състояние. Чета 27 глава, 16 казва така. И Господ Бог на духовете и на всяка плът, нека постави на това общество човек, който да излива и да влиза пред тях, който и да ги извежда и въвежда, да не бъдат Господното общество като себе спаси. Тук говори, че наистина няма как човек без църквата, без Бога, без удоволствие, без търси Господа, да има някаква алтернатива за небето. Значи Бог поставя хора. И целта наистина не е човека да бъде издигнат. Целта е Бог да бъде издигнат чрез хората. Вижте сега, ще прочета няколко сега. В Езекил, 34 глава. Целта на хората на тази земя, на християните, да покажат Христос, реалността така както е, да може всеки един човек за него да направи свой избор за себе си. Казва така. В Езекил 34 глава. Говоря точно за пастири, но все казва така. Те се разпъснаха, понеже нямаше пастир. И като се разпъснаха, станаха плячка на всички полски дърве. Моите овце се скитаха по всички планини, във всеки висок хълм. Овцете ми бяха разпънати по целия свят и нямаше кой да ги потърси и ги подире. Тук виждаме колко също, когато хората се оставят наистина, без Господа стават заблудени. И не прави просто изнемощени, които нямат наистина вече алтернатива. Но Словото Божие Исус, когато дойде на тази земя, той ясно каза така. Дойдете при мен всички вие, които сте отрудени и обременени. Значи виждаме, че къде е алтернативата? Всеки един човек, преминава през тази земя, който е отруден и обременен от греха, може да намери алтернатива именно чрез Господ Христос. И в Словото Божие тук, самия Петър каза така, че като все блуждаехте,
но се върнаха при пастира и епископа на душите си. Като все блуждаехте, но се върнаха при пастира на душите си. Това става, когато ние се покаем пред Господа, когато го приемем. И нещо повече, той само разкрива себе си като добрия пастир. Вижте, във времето винаги е имало различни религии. Садокеи, фарисеи, сигурно има други религии по времето на Христос. И днес има множество религии. Не знам колко се може да отменял. Но единственият път към небето е само чрез Христос. Той каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота. И никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И той каза, аз съм добрият пастир. И познавам моите, и моите мене познават. Това е нещо много уникално. Значи цяла дума. Исус познава своите си, и тези, които са Негови. И вече, кой през който да преминава, знае, че Исус знае неговото режим. Исус знае неговия проблем. Исус има отговор за проблема, през който преминаваме. Така че, това е много уникално, че преката на Господа. И не само това. Той каза така, аз съм добрият пастир. Добрият пастир, живот си дал за овцете. Той го направи на кръста, именно умирайки на кръста. И нещо повече. После каза така, моите овце, защото гласа ми. И аз ги познавам, и те ме следват. И аз им дам вечен живот. И те никой няма да загинат, и никой няма да гръмат ръката ми. Значи виждаме, че докато сме в ръката на Господа, докато със него, имаме сигурност и гаранция за вечността. Сега, Словото Божие каза, жътта земя, а работници си малко. Това е много, така, той сега много силен. В Стария Завет, вижте, си ми кажа нещо, което е важно. Самата жътта, нужда от работна ръка, сама не предизвика си работници. Но наистина Бог чрез духа си докосва и влага желание на хората да се извикат към него. И ще кажа защо. Сега примерно някой разкрива завод. Самият завод има машини, това си още ще говорим. Докато самата хора, които работят там на тези машини, и тогава кажат, да, и наистина тук има работа, тук вече може да се живее, може да се иска някаква продукция. Така е в християнството сега. Ние приемем Господа, вярваме, спасяваме се, това го вярваме, обаче има още път, който трябва да вземем с Бога напред. И Словото Божие ще пописае, че Исус им казва така. Извинете, Еремия, че се проклет, който върши делото Господне небрежно. Какво значи? Ако Бог е да при него с ясната мисъл, че просто се справя на него да държи някаква работа, и той каже, сега не искам да занимавам с този сълзи, сега искам да си живея моя живот. Да, има такива хора. Бог каза така, проклет да бъде онзи, който върши делото Господне небрежно. Сега дума. Зато и Словото Божие в Евреи казва така, ако днес чуете гласа му, не закоревайте сърцата си. Сега Бог не дава пример за работници. Матей 10 глава, Исус Христос отдели първо 12 апостола и изпрати двама по двама. После Лука 10 тогава виждаме 70 ученика. После по-късно апостол Павел каза, че самата нужда, той свят от благовестие, предизвика християните наистина да разберат колко е важно да споделите Евангелието. И каза така, че всеки, който произведе Господа ще спаси, всеки каза, който повярва. Но после каза, как проче ще призоват този, в когото не са повярвали? И как ще правят този, за когото не са чули? Как ще е безпроповедник? И как ще бъдат проповядат, ако не бъдат пратени? Както е писано, колко е са прекрасно взети на тези, които благословят доброто. Тук обичате дава стъпките и сега. Жът са хората, обаче вече ние трябва наистина да бъдем хора, които наистина да работят в това. Да съведем хората на спасението. Мястото, където да се пред тези хора, това е именно църквата. Защото ще казваш, що понякога взема случай, не каза, аз днес говорих на 20 човека. И какво се говори на 20 човека? Но друга на 30 човека. И какво стана? Нищо. Сега каже, благата вест се говори на хората, се цел за покаже Христос, се дадат хора при Христос и да могат вече да бъдат опазени. Защото в този свят, знаете, ще кажа, защо преди още от 30 години, когато влезе така благословията във Варна, така имаше съжаление, тогава идваха мисионери от Америка, от други места и проведаха благовестието. И тогава, няма забравя, по центъра събираха хората. Много хора събираха по центъра. Чуем Словото Божие, като се говорим, хвалението, ще бяхме екстензирани. И когато всичко тръгваше, всеки се привежда от дома си. И остава едно приятно преживяване. Но Словото Божие казва, че тези хора, жътва трябва да бъде събрана. Защо го на тези неща? Представете си, сега влагаш някакво, отиваш, копаеш, там сееш семе, поливаш и накрая за нещо и го оставаш там, на природата, какво стане. Значи това не е нормално. Но Словото Божие казва така. Стало земени мои, братя, бъдете твърди, непоколебими.
преизмислите всякакъв Господен дел, понеже знае, че в Господа труда ви не е празен. Слава да бъде на Господ. Значи, виждате, че защото бъде насърчава ние като християни да споделяме благата вест, да се молим за нашите близки хора около нас. Наистина, знаем, че това е Божията воля да достигнем хората с тази блага вест. Това не зависи от нас. Някой ще каже, нали, не от твоите думи, не от твоята риторика, твоята духовност, му каза. Покори се на Господа. Бог е да каже, Боже, възлюбена, дай ми думи на живот. И ще видите как наистина Бог ще ви даде това, което е необходимо. Защото целта на Бога е всеки човек да бъде спасен, всеки човек да кога вера в Него. Нека Бог да благослови.